Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща, скъпи приятели. Николай Недялков ни връща назад в годините към един инцидент между Михаел Шумахер и Джони Чекото в ДТМ през 90-та година. Поради удара на шуми в пилота на БМВ, Чекото в крайна сметка бива лишен от борбата за титлата. Честно казано, трудно ми беше да си спомня за този инцидент. Просто 90-та година е времето, в което Михаел още кара за Мерцедес в състезание за издръжливост в ДТМ. Аз лично си спомням, за първи път бях на финала на ДТМ 94-та година, така че това е малко преди този период и разгледах инцидента подробно, естествено има записи на всичко това, което се е случило, но какво да ви кажа сега, спомням си Джони Чекото. Джони Чекото, между другото, беше един от любимите пилоти и хора на моя колега, Личи Грубев, Бог да го прости. И Джони, като бивш мотоциклетен състезател, след това направи една добра кариера. Той караше във Формула 1, в ДТМ, БМВ. И общо взето беше един обичан пилот, защото беше много слънчев, много така отворен. А шуми го удари, пресичайки през първия завой на Хокенхайм, завъртя го, отпадна от състезанието, мисля Джони, и в крайна сметка наистина по този начин шансовете му за титлата бяха унищожени. Та инцидент на един много млад пилот, какъвто беше Шумахер в тези години. Аз си спомням, че още тогава се коментираше, че и Михаел, както много други млади пилоти, правят подобни грешки в амбицията си да мине напред, да вземе по-добра позиция. Се случват и подобни инциденти. Помните и какво се случваше с Михаел в първите години като пилот на Бенетон, с Сена, как Сена примерно във Франция отиде да му обяснява как точно трябва да се случват нещата, но това е част от израстването на всеки един пилот и според мен, окей, да, винаги може да се търси вина, че едва ли не ти си увредил интереса на на един друг свой съперник, но това са таки истории, които винаги ще се помнят. Какво да кажем тази година за ДТМ, т.е. миналата за финала за спечелената титла от Макси Гьоц, нали, когато говориме всички и имаше страшно много коментари за финала Формула 1, за Мерцедес. Мерцедес протестираха и така нататък. Начинът, по който той стана шампион, според мен също не беше най-елегантния, но какво да се прави? Това е част от историята на формулата. Иначе този инцидент, в крайна сметка, биографията на Шумахер реално не взема почти никакво съществено място. Изобщо участието му в ДТМ, там си имаше съвсем друга звезда, примерно един Бернт Шнайдер си спомням, на Нини тогава с Алфа Ромео в тези години, за които ви говоря, БМВ също бяха много силни. Така че тогава този шампионат имаше също много публика, много голяма популярност и Мерцедес много го използваха наистина тогава. Това беше една платформа да покажеш техниката си, то в пряко съперничество с Ауди, с БМВ. Колите бяха много по-близки в някаква степен до това, което имаше на шосето. Така че това имам така и като спомени, като обща представа за онези години. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.